Здравейте, четящи! Аз съм Стеми и в днешното видео ще си говорим за книги, разбира се, за много книги. И тъй като пристигнаха романи, които смятам, че са особено подходящи за месец март, за женския месец, реших, че ще направя още един бухол. Въпреки че аз вече нямам място за книги, не знам къде да ги слагам, но това не е важно. Важното е да има книги за четене. Обещавам, следващите видеа ще бъдат рейдинг влогове, ще ви споделям по-подробно за книгите, които съм прочела. Дори сега ще ви споделя за една от най-любимите ми книги, част от любима моя поредица, и също така ще направя и giveaway, тъй като аз ще си говорим за ето тази книга на Беки Чембърс, Архив на малцината родени в космоса, която изглежда невероятно, това мисля, че всички го виждаме. И тъй като от ArtLine бяха така добри да ми изпратят първо копие за прочит преди да излезе това с твърдата корица, след това ми изпратиха изданието с твърдата корица и в момента имам две. Бих искала едното издание да го дам на един от вас, като единственото условие да ми оставите коментар отдолу и да ме следвате. Като книгата ще ви разкажа много накратко за нея, тъй като не искам да ви развалям удоволствието, но представете си ситуация, в която ние вече не сме на Земята, защото човечеството е направило така, че да е невъзможно да се живее на Земята, и останалите живи са успяли да направят колония в космоса. Като това, което изключително много ми харесва в замисъла и в идеята да се направи тази колония, е, че хората по някакъв начин успяват да разсъдят разумно и практично и да направят така, че да оставят глада, студа, мизерията и неравенството на Земята, там където то е било унищожено. И това, което всъщност взимат със себе си горе, е една много по-различна политическа и икономическа система, защото те си дават ясната сметка, че там горе не просто ще трябва да оцелеят, не просто ще трябва да съществуват, а ще трябва да заживеят наново. И всъщност хората, които са там, е необходимо да искат да живеят там, защото в онзи етап не им е било ясно кога ще успеят да се свържат с други цивилизации, ще бъдат ли прети в тази глобална междузвездна общност. И докато всичко това се случи, те ще трябва да оцелеят по някакъв начин. И ако има неравенство, ако има междуусобици, ако има глад, те и горе ще се избият, така както на Земята. И има много интересни моменти, как докато е проектирана самата колония горе, дори е направено така, че подът ти от всякъде да бъде стъклен, т.е. да се вижда космоса и да няма никой, който да е с стая без гледка, защото се предполага, че ако дори един човек има малко по-голяма стая и е малко по-привилегирован, то всичко ще отиде по дяволите и ще се случи същото, което се е случило на Земята. Аз изключително много харесвам Беки Чембърс, защото тя успява да създаде съвсем различни светове, успява да създаде различни раси, да успее по някакъв начин да вкара в тях интересни характеристики, съвсем друг менталитет, съвсем други ценности, и цялото това нещо да го наблюдаваш как тези раси общуват помежду си, кое е важно за едните, кое е важно за другите, как да бъдат дипломатични едни с други и как понякога една думичка може да предизвика война просто защото е разбрана погрешно. Какво се случва с нашата колония обаче горе? Ами унищожават я. И всъщност книгата започва така, как събират трупове, събират милиони трупове из междузвездното пространство и не знаят какво се е случило. И до тук ще спра, няма да издавам повече. Действието се развива в космоса, уникална е книгата, прочетете я и един от вас ще се здобие с това издание. Минем вече и към новите книги, тъй като не са малко, аз очевидно не мога да говоря съкратено. И затова първата книга, която ще ви покажа, пристигна от издателство Soft Press. Ето я, Парижката библиотека. Така всички сме забелязали с колко разкошна корица. Тази книга я започнах, съвсем скоро ще ви споделя повече. Тя събира в себе си, може би, трите мои най-любими неща. Париж, Втора световна война и библиотека. За какво всъщност се разказва? Разказва се за една млада дама, която управлява библиотека, но избухва Втората световна война, Франция е окупирана и тя по някакъв начин успява да изпраща книги на бойното поле, успява да изпраща книги и на евреи, защото според нея литературата е тази, която може да
съхрани хората и да им помогне да запазят желанието си за живота. Преди време съм чела откъде тръгва книжната терапия. Всъщност установих, че най-ранните свидетелства идват именно от военните фронтове, когато са били изпращани книги на войници, които са били много тежко ранени, не е имало успокоителни, не е имало обезболяващи, не е имало кой да ги подкрепи там. И всъщност книгите са били тези, които са били помощниците и които са вдигали хората по някакъв начин. И всъщност и оттам се заражда така наречената книжна терапия. Така че тази книга, убедена съм, че ще бъде много интересна, информативна и полезна. Следващите три книги пристигнаха днес от Кръг, за което изключително много им благодаря. И те всичките са точно за месец март. Нека да започнем с ето тази красота. Кръг, кориците им винаги са на едно много високо ниво. Уникална е тази книга. Гледам я от, може би, няколко седмици. Коко Шанел, Кралицата на Париж. И всъщност книгата разглежда живота и историята на Коко, и то по време на Втората световна война. Мисля, че в момента е такъв тренд да се издават такива книги, което на мен изобщо не ми пречи, защото аз обичам тази тематика, обичам военната тематика, обичам да виждам точно как в такова военно време, в тежко икономическо време, хората са успявали да запазят и да съхранят желанието си за живот и дори някои да процъфтяват, защото тук се разглежда именно това. Първо, конкуренцията на Коко, второ, как тя в един момент попада с представители на Третия райх, се озовава в един хотел и всъщност какво се случва там? Тя как успява да шпионства дори? И аз не познавам нейната личност, не познавам нейната биография в дълбочина и определено ще ми бъде интересно да разбера какво се е случило в тези времена и всъщност как е успяла да съхрани своята империя, как е успяла да я развие. Книгата е доста дебеличка, уникално красива, но се надявам през март месец да успея да я прочета и да ви споделя повече. Още една книга с уникална корица и отново за силна и смела жена. Така, нека да погледнем първо корицата, която е просто прелесна. Американска принцеса се казва и изглежда разкошно, отново е доста дебела. И разказва историята на Алис Рузвелт, която е дъщерята на Теодор Рузвелт. И за нейния живот, за нейната съдба, за нейната позиция, воля, начинът по който тя е изживяла живота си, какво е постигнала, как се е справила с всичките политически междуособици. Ако обичате подобен тип историко-политически романи, смятам, че книгата много ще ви хареса. Аз със сигурност ще й дам шанс, защото просто е много красива. И аз обичам да чета за силни жени, защото за силни личности, които са част от нашата история. Затова ще дам шанс на книгата, дайте шанс и вие. И още една книга от Кръг, която също изглежда разкошно. Ето я, Моята година с Селинджер. Като тук това, което най-много ме спечели, разбира се, Селинджер. И разбира се факта, че главната ни героиня започва работа в литературна агенция. Винаги ми е било интересно да чета за човек, който работи в литературна агенция, издателство или каквото и да е. И това беше изречението, което ме грабна. Тя по някакъв начин успява да достигне до Селинджер, имат някаква комуникация, макар че той по това време е силно затворен и не иска да комуникира нито с читателите си, нито с фенове, нито с издателства, с нищо. Просто е останал в сянка, дори е спрял да пише, но някак тези двамата успяват да намерят път един към друг и ще ми е много интересно да разбера наистина какво е да работиш в литературна агенция. Продължаваме с книгите от Сиела, като ще започна с една книжка, която вие вече видяхте в Инстаграм, но тя е. Докато Париж спеше, отново с една уникална корица, отново действието се развива в Париж, Втора световна война, вагоните, които пътуват за Аушвиц, които... И историята разказва за едно спасено дете, едно спасено бебенце, как всъщност започва с едно младо семейство, на което току-що му се е родило бебенце, но те са евреи, съответно
ги качват на конските вагони. В последния момент те успяват да дадат детенцето си на един мъж, на Жан Люк, който е техник на гарата, от която тръгват вагоните. И какво се случва след това, как този човек успява да се погрижи за това дете, за бягство се разказва, има, доколкото прочето в анотацията, няколко сюжетни линии, които показват и цялата трагедия от Холокоста, може би дори ще влезем в някои от лагерите, не съм сигурна, книгата отново е доста дебела, но аз ще я прочета на всяка цена. Още една книга, която ми изпратиха, Владетелите на България се казват, Легендите до 20 век, като на тази книга ще ви покажа близки кадри, тъй като си заслужава да се види как изглежда отвътре. С гланцирана хартия е илюстровано издание, има портретите на всички български владетели, заедно с информация за всеки един от тях, нещо, което намирам за изключително полезно, особено ако още сте в училище или ако имате така слабост към историята, мисля, че това издание ще пасне във вашите библиотеки. И последната книга, която ще ви покажа, е на Богдан Русев, PS, някой трябва да плати, като всъщност това е книга, която е правена по аудиосериал, който е качен в Storytel. Отново ще ви покажа близки кадри, за да видите, но книгата, имам чувството, че е с лек комедиен характер, тъй като става дума за един далечен остров, където има много пари, и един мошенник от балканските държави, който се опитва да се укрие по някакъв начин, но не му се получава. И смятам, че книгата ще бъде интересна, особено ако обичате такъв тип крими, отново политико-диорски романи. Аз със сигурност ще й дам шанс, най-малкото поне ще изслушам аудиосериала, не знам вие слушате ли аудиосериали, харесва ли ви, но аз до този момент не съм се замисляла да ги слушам, но след като разбрах, че книга е написана по аудиосериал, защо пък да не дам шанс? И така, това са всичките книги, които исках да ви покажа, ще видя кои ще избера за следващият reading vlog, може би ще бъдат... Парижката библиотека, докато Париж спеше, със сигурност искам да прочета Коко Шанел. Значи да, оформя се Втората световна война, Силните жени. Мисля, че на всички не е ясно, никой не е особено изненадан. Благодаря, че изгледахте това видео до края. Кажете ми отдолу за коя книга искате да чуете по-скоро повече. Ще се видим в следващото, а до тогава се усмихвайте повече и четете!